коя е поред министерска оставка в този кабинет е днешната, поднесена от министър Румен Порожанов? Поредната и смятам, че тя е навременна и логична с оглед на предизборната кампания, в която се намира страната. Дали заради политики в сектора земеделие или заради други проблеми си тръгва министър Порожанов? Ами заради проблеми, които в последните няколко седмици бяха представени. И пак казвам, с оглед на това, знаете всичките скандали около фонд земеделие, на обвиненията за корупция и всичко останало. Там проблемите с еврофондовете и обвиненията, че се източват. Всичко това всъщност води вероятно до неговата оставка, което, пак казвам, е навременно и логично с цел преминаване на безпроблемна предизборна кампания и туширане на евентуално разрастване на напрежението. А стабилизация или дестабилизация ще последва след подарената оставка от министъра на земеделието? За момента ситуацията в страната е по-скоро стабилна. Това, което наблюдаваме от политическите партии, е по-скоро предпазливост. Аз очаквах много по-разгорещена, много по офанзивна предизборна кампания. Това, което виждаме, е точно обратното — предпазливост. Дори самите дебати, които се водят между политическите опоненти, са по-скоро в добрия тон. Няма изостряне на конфликти. Самата обстановка в момента, поне за мен, е спокойна, защото според мен за всеки един от тях това означава всяка една грешка, която направи от тук нататък, може да е фатална за него. А какъв знак е подарената оставка на земеделския министър и бързото й приемане от страна на премиера? Знакът е следния: туширане на евентуално напрежение, което може да се развие и прерасне в нещо по-голямо, и задържане на спокойната атмосфера или сравнително спокойната атмосфера, в която се намираме в момента. Как ще се отрази тази подадена оставка пък на чуваемостта, на доверието на българите в институциите? Смятам, че точно тази оставка няма да повлияе повече, отколкото оставките до момента. Смятам, че скандалите, които бяха в последните месеци, дадоха достатъчно гласност в обществото и принудиха институциите да се задействат и да започнат да вършат работата си така, както трябва да я вършат по принцип. Така че тази оставка е само част от общото. От целият този скандал с апартамент гейт, който започна до момента. А своевременна ли е оставката? Винаги след подадена оставка чуваме мнение, че тя е преждевременна или пък напротив, че е закъсняла. Не знам какво е мнението на политиците, но поне лично за мен, от моя гледна точка, смятам, че е навременна и добре преценена. Защото едно нейно забавяне и задържане на напрежението в този казус всъщност може да ескалира и това да доведе до отражение дори в нагласите на българското общество.